Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна до мен в студиото една бъдеща първокласничка и великотърновка. Казвам добро утро на Вики. Добро утро и добре дошла в студиото. Радвам се, че прие поканата да ни гостуваш в така едно време много приятно за теб, лятната ваканция. Добро утро! Добро утро! И аз се радвам, че съм тук. Ей, аз много се радвам. Разкажи ни малко повече така за себе си. От коя детска градина, завършваш в Велико Търново? Аз завърших детската градина Слънчев дом. Завърши успешно и сега ще бъдеш в първи клас от септември. Да. Добре, в кое училище ще учиш? В Петко Рачев Славейков и там ходих на Лятна академия. О, ти посети Лятна академия, там запозна се с други свои другарчета или пък с нещата, които предстоят? Да. Какво научихте в тази академия? Ами, там не учихме толкова много, доколкото играхме. Повече игри, повече опознавателно и така. Да. Какви са твоите очаквания? Ти за първи път ще прекрачеш прага на българското училище. Какво очакваш? Очаквам да има много работа, малко по-малко игри и... Малко по-малко игри? Да. Защо? Защото междучасието е малко. А, по-малко междучасие. Повече, т.е. очакваш учене да има. Да. Така ли? Да няма игри. Ами след училище ще има след игри. След училище може да излизам. Мисля, че ще можеш да излизаш. Обаче ходя и на плуване, и на народни танци. И с музика май се занимаваш. Да. Аз, доколкото разбрах предварителния разговор, че кога успяваш ти, когато беше в детската градина, всички тези неща да практикуваш, да отидеш на плуване, на танци? Пеенето ми е от детската градина, плуването ми не е от детската градина и народните танци не са от детската градина. А от кога са народните танци? От миналата година плуването също. Също. Как така реши да се занимаваш? Влечете танците, влекате танците и плуването. Да кажем все пак танци, български народни танци. Да. Нали? И плуването, кой те запали? Харесва ли те? Да. Колко често ходиш на плуване? Ами, всеки ден. Всеки ден ходиш на плуване? О, браво, значи сериозна. Да. Сериозна работа. Искаш ли така да бъдеш и състезател, да участваш в състезания в плуването? Много искам. Много искаш. А в народните танци, къде са били твоите, как да кажа, изяви с другите момичета и момчета? Ами в Българче. В Българче си на народни танци? Да. Ходите ли на участие така? Представяте ли вашите танци пред по-голяма публика? Къде? Представяме ги пред майките. Пред вашите майки? Да. И на сцената на Българче. И на сцената в Българче правите концерти, може би. То скоро имаше май юбилей в там. Българче прави 50 години. 50 години. Мале, колко и кой знае колко грандиозно е било и отбелязването. Да. Включи ли се ти в тези празненства? Не, само големите танцуваха. Можеше да се включим в Дунавското накрая, обаче не можахме, защото имаше прекалено много хора и не можахме да слезем толкова бързо. О, леле, толкова много хора, значи са отишли да поздравят така ръководството на юношеския ансамбъл, нали? Детско юношеския ансамбъл беше, Българче. Добре, и... А пеенето, казваш, от детската градина. Да. Ти това означава, че още в детската градина си се запалила и посещаваш уроци или как, да кажа? Ами, не посещавам толкова много уроци. Не ходя отвън на пеене, ами ходя само в детската градина, но забравих вече кога са ми уроците по пеене. Да, ами ти от толкова много неща се занимаваш, че как да запомниш абсолютно всичко. А имаш ли любими... как да кажа, изпълнители или песнички, които така често се сещаш за тях, препяваш си и в детската градина, или с приятелчета. Вкъщи си пея понякога от Българче песните. О, народните песни да. Повече ти харесват. Да. И щом си ги пееш.
А имаш ли любим изпълнител, певец или певица от българската сцена или пък от... Сещаш ли се? Не. Не, нямаш. А имаш ли приятели, които се занимават с музика? Да. Единият ми най-добър приятел е Иван Мишев. Иван Мишев, който също, да, той е покорява напоследък доста сцени, тъй че ще стане, той даже е тук при нас в студиото, като публика, да го поздравим и него, че е тук. Връщам те обаче на училище, в училище, т.е. училище, което ще прекрачаш ти само след 2 месеца, може би. Септември. На есен. На есен. Ми то сега сме 17 юли, на 17 септември бие първия училищен звънец, доколкото аз така разбра. Нали? Купихте ли се всичко за училище? Мама, осигурили? Ами, горе-долу, защото нямам училищен екип, нямам гуменки, нямам... Може би те първа. Да. Анцунг имаш ли? Не. А, така, анцунг ще купите, гуменки, цвички, това са... Цвички имам. Цвички имаш. Спорт. Раница имаш ли? Да. Супер. Имам всичко друго за училище, без тези, без дрехите за училище. Без дрехите. А имаш ли, как да кажа, идея или пък представа, как ще отидеш в първия учебен ден, с какъв туалет? Имаш ли някаква идея? Как точно? Мисля, че с рокля. С рокля искаш да бъдеш? Ма не е избрана, нали? Още? Те първа. Избрана е. А, избрана е и роклята за първи учебен ден. Ми ти направо си готова, само остава ансамбъл за физическото, тъй както се казва, нали? Да. И добре. Вълнуваш се? Да. Че ще бъдеш, ама няма да има игри, казваш много. Аз пък съм сигурен, че ще има време и за игри и ще се запознаеш с нови така другарчета, момчета, момичета в клас. Тъй, че ще бъде много интересно и забавно за тебе. Там имам и приятели от детската градина. А има някои от детската градина, които ще бъдат в твоя клас? Да. Така ли? Да, обаче само в моето училище, но не знам в при кои госпожи, коя паралелка ще са. Ето, т.е. може да не са в твоя клас, да са в съседен. Да. Но ти още, нали, не знаеш точно в... Да. Или пък може би знаете в кой клас те са ви казали. Коя буквичка не, или не? Не са. Не са още. Като отидеш първия учебен ден, ще разбереш. Да. Я ми кажи сега, как се прекараш тези месеци на лятна ваканция? Какви са ти плановете? Ще отидеш ли на море, на планина? Да, ще отида. Ще ходите на море? Да, добре. Ще ходим скоро на море. Скоро заминавате на море. Ей, да имах и аз такава възможност скоро да отпътувам за морето. Къде ще ходите, знаеш ли? Или? На Приморско. На Приморско? И аз ще ходя там. В само че началото на август. С кого ще отидеш там? С мама и тати и с нашата кума, само че тя ще дойде в петък. А тя ще е малко по-късно на морето. Добре, а след това? Колко време ще останете там? Ами, една седмица. О, една седмица на Приморско, страхотно. Добре. След това ще останат още много дни до училището. След това ще съм на народни танци, на плуване и... А ти пак се подновяваш програмата. Да. Въпреки, че си във ваканция, плуването, за тази танците... седмица вече няма да имам толкова много плуване, обаче на морето ще плувам. На морето пък ще се плуваш за удоволствие. Да. Не само, нали, като тренировка. Да. А може да справиш и тренировки. Ти си ги знаеш правилата, нали? Да. Добре. Аз някъде другаде ще отидите ли преди да започнеш училище? С мама, с татко? Ще ходим на Банско с едни приятели, те живеят в Гърция. Е, ма ти сериозна програма в тая лятна ваканция и Банско, и на морето на Приморско. Браво! Страхотно! Да. Значи и планина и море ще има. Да. Ще бъдеш изцяло презаредена. Добре. Какво друго си пожелаваш да ти се случва през лятото? Да играя много с приятелите ми и очаквам да се изкарам хубаво лятото. И аз така ти го пожелавам. А имам един въпрос, който задавам на всички малки така принцеси и принцове, които тук сядат, и всички великотърновци млади. За какво мечтаеш?
Каква искаш да станеш, когато пораснеш? Ами още не знам, защото казвам различни професии в градината, когато ни попитат. А, те и там ви питат, значи. Да. Ама виж сега, ти се занимаваш с плуване, с танци, с музика. Ето, първокласничка ще бъдеш, сигурно някои предмети ще ти хареса повече. Долу-горе, кое най-много ти харесва от тези всички неща, които правиш? Плуването. Плуването. Защото се къпя в водата. А, обичаш водата и ти като да. Мен, и като всички деца всъщност, които обичат морето, водата. А може да станеш пък и един много добър спортист по плуване. Да. Нали? Така че пожелавам ти много постижения. Със сигурност ще имате в така много състезания през следващата година и много учебна, успешна учебна година ти пожелавам първа. Надявам се да има малко повече игри, но не чак толкова малко, колкото казах. Да, и аз много се надявам наистина да има повече игри в първи клас, за да не ви е скучно и така да ви е приятно престоя там в училище. Защото училището всъщност да. Не е страшно. То е много приятно, много аз ти казвам, нови другарчета ще срещнат. Не, ще има възможност за игри. Ще има много нови другарчета. На Летната академия вече се запознах с тях. Повечето от тях се запознах с тях. И ми беше много хубаво на Летната академия. Щом ти е било хубаво на Лятната академия, значи в клас ще ти бъде хубаво, сигурен съм. А иначе, знаеш ли, как да кажа, да четеш, да, да. Пишеш, да смяташ. Подготвила ли си се в мога да тези? Пиша, но не ръкописно. Ръкописно? Не, не мога. А не как? Мога. С таблет и телефон? Не, ами, аз нямам. Печатно? Да, печатно. Печатно изписваш буквите? Да. Ти като направо техник, как да кажа. Що печатно, не ръкописно? Ами, така си ги научила? Съм се научила. Още и се надявам в първи клас да се науча. Еми да, те там госпожите и господата ще ви научат и ще ги освоите тези неща. А да смяташ можеш ли? Да. Добре, значи все пак имаш подготовка. Да. Така че ще бъдеш значи и отличничка. Да. И аз така ти пожелавам. Благодаря ти за този разговор, много ми беше приятно. Пожелавам ти да сбъднеш мечтите си и едно много хубаво лято. Благодаря. И аз ти благодаря, Вики. Успех. Уважаеми зрители, продължаваме само след една песен. Това момиче е